До половината, как са тук, пете, седе до половината. Да правиш един да бъдеш с тиро, не ме да бъдеш. Е страх. И ти като не ти е страх, ти по-бово караш. Ти по-бово караш като не си е такова. Спокойно. А ти те да ме снимаш, моля ти, ти те да ме снимаш. Снимай другите. Като чурбачи се движиме. Thank you.
Много сериозно, да.